Знаеш ли, че разликата между твоя успех и твоя провал не е в обстоятелствата, а в гласа в главата ти? Този глас, който всеки ден ти шепне: не можеш, трудно е, ще се провалиш. Ами ако точно той те спира, ако твоите емоции до голяма степен са резултат от твоите мисли, това означава, че когато контролираш мислите си, можеш да контролираш и чувствата си. Това се случва, когато промениш вътрешния си монолог, онзи глас в теб, който преди всичко е създал съответното чувство. Тези думи принадлежат на Албърт Елис, един от предците на модерната психология. Той установява, че начинът, по който мислиш и говориш за собствените си преживявания, влияе върху отношението ти към тях. Накратко, мислите ти вървят ръка за ръка с емоциите ти. Освен това, той открива, че начинът, по който мислиш, често е напълно ирационален. Замисли се колко пъти си казвал нещо като: толкова съм тъп, винаги прецаквам нещата, за мен повече няма живот. Припомни си колко пъти си реагирал прекалено остро на нещо, което по-късно ти се е сторило съвсем маловажно. Ако се върнеш назад в момента, точно преди избухването, ще видиш, че си казал нещо гневно. И бум! Душевното ти равновесие изчезва. Част от нещата, които казваш и правиш, не винаги са особено рационални, но въпреки това ги казваш и ги правиш. И често дори не осъзнаваш, че и най-незначителният негативен вътрешен монолог оставя неприятен вкус в душата ти. Понякога вътрешният ти монолог не е унищожителен, а по-умерен, но пак ти отнема силите. Когато работиш върху нещо, може да си кажеш: толкова е трудно, ами ако не успея на време. Или да се измъчваш от мисли как може да се издъниш. Така се чувстваш угрижен или тревожен. Понякога този негативен вътрешен диалог води до гняв, тъга или раздразнение, които се проявяват в различни, на пръв поглед, несвързани ситуации. Такъв вътрешен монолог по никакъв начин не улеснява живота ти. Колкото повече си повтаряш, че нещо е трудно, толкова по-трудно започва да ти изглежда. За съжаление, ти непрекъснато слушаш потока от автоматични мисли в главата си и си толкова свикнал с критичния глас вътре в теб, че често не забелязваш как негативните мисли влияят на настроението и поведението ти. В резултат на това правиш или не правиш неща, които рационалният ти ум всъщност ти подсказва. Помисли за онези досадни ежедневни задачи, от които най-много се страхуваш, защото в съзнанието си ги направил по-неприятни, отколкото са в действителност. Понякога избягваш неща като сгъването на прането или подреждането на чиниите, въпреки че те не изискват нито много време, нито сериозни усилия. И понеже животът ти е пълен с подобни дреболии, лесно ги натрупваш към по-големите и важни задачи, докато в един момент се почувстваш изтощен и смазан. Защо се съпротивляваш на определени неща в живота си? Защото непрекъснато водиш вътрешен монолог за тях. Монолог, в който е вкоренено негативно отношение. Ако се вгледаш внимателно в живота си, ще откриеш тези спирачки и ще разбереш, че именно вътрешният ти глас е създал доста сериозни пречки по пътя ти към успеха. Ако това видео те накара да се замислиш за собствения си вътрешен глас, напиши в коментар: избирам нови мисли. Абонирай се за канала, ако искаш да започнеш да тренираш ума си така, че той да работи за теб, а не срещу теб. Сподели видеото с човек, който има нужда да чуе това точно днес.